Как ще коментирате този инцидент? Свързан ли е с местните избори според вас? По всичко личи, че е свързан. Една седмица преди местния вод е прибит кандидат за кмет на населено място от местна коалиция БСП за България, МИР и Български глас. Но аз друго искам да кажа, че просто ме отвращава наглостта на подобно деяние. Наглостта и безпардонността, с които се извършва това деяние. И не знам, просто не знам. Искрено вярвам в правоохранителните органи. Сигурен съм, че поне до сега винаги са си вършили работа в СИЗО, говоря. Искрено се надявам и този път да стане така и да се намерят час по-скоро извършителите, защото иначе всичките, как да кажа, помисли и водят към посока местни избори, което не е нормално. Какво е неговото обяснение? Има ли някакъв конфликт с някой? Не, просто ние сме в предизборна кампания, правим мероприятия, човек обикаля много хора, среща се с много хора. До сега е нямало конфликт. Той, доколкото разбрах от него, преди ден-два са го предупредили, че са видели в двора на къщата му, където живее, 2 човека. Сега дали са били същите тези хора, които са извършили деянието или не, аз няма как да знам, но той е бил бит от 2 човека, така ми каза. Напръскали са го първо с литров спрей, оттам след като той няма вече видимост, не може да вижда, са го почнали с най-вероятно с палки. И така ми обясни, свалили са го на земята. Това, което виждаме, какво му се е случило, че има счупено ребро и множество натърпвания в тялото. Не си ли допуска се пак битов инцидент? Лично битово условие? Аз не мога да кажа дали е битов инцидент или не. Просто за мен случайно се прекалено много. И да се надяваме, че наистина това нещо не е свързано с местните избори, защото в противен случай говори за страхотен проблем в демократичното ни общество. Приемате ли като индиректна отделителност? Вижте, към мене аз бях залят първо с множество помия от жълти сайтове. Откровени лъжи си бяха написали. И това може би е следващата стъпка, тъй като ние не реагирахме и си продължаваме с позитивната кампания. Може би следващата стъпка е вече сплашване по-сериозно. Не знам, пак казвам, не знам. Искрено се надявам това да не е така и наистина да касае битов инцидент, в което обаче съм се съмнявам.